Здравейте, добре дошли отново в как да строим тази къща. Ето тук. Аз съм ви я показвал и ето. Сега нека си я допродължим. Това е част 2. Ето. Дъбови дъски слагаме тук. Ето, сега ще ви я покажа по-бързо по-бързо. И ето и тавана е готов. Но как действа? Ето. Така, майче. Но после ще ви покажа как да се качвате по по-лесен начин. Ето тук. Изнете, затворете така. Тази къща е по-различна от нас. Малко по-различна. Предполагам и ще има част 3 на тази къща. Надявам се да няма и част 4. И тук така правите. Хора, вижте как се е правил. Аз съм се объркал тук. Ето, тук се е правил така. Ето, но даже от ето тук се почва така. Ето. И тук трябва да се получи ето това. Ето сега ще ви го покажа и отгоре. Ето това трябва да се получи. Знаете ме, че го спрях за малко. Ето сега ще ви го покажа от всякъде. Направете го. Както го виждате. Ето. Сега вземете такива блокове, дъбови стъпала. И от тук. Почвате. И така го правите до край. И знаете как. И това е съвсем различна къща, не е точно тази. Извинете, но ето сега нека я оправим. Ето сега, нали я виждате. Ето тук трябва да направите стъпалата. И тук да сложите едно. Тук пак трябва да направите стъпалата и тук без да слагате едно. И нека я отправим отвътре. Ето, изгледайте целият клип, за да разберете как да я направите. Тук си го запълнете с такова, с каменни тухли. Ето, така. С колкото и блока да ви се събере. На мен се събра с 3. С 3 трябва да се съберете. Задължително с 3. Знаете, че ви казах колкото си искате. Ето, така. По принцип трябва да се събере с 3. Би трябвало. Ако не ви се събере с 3, сте направили грешно къщата. Но не се притеснявайте. Ето, нали виждате?
Така. И до терасата да има вход. Го направете ето така. По-скоро до тук трябва да е опряно в стената, искам да ви кажа. И разбрахме, че няма да има трета част. Ето я и терасата. Тук е много по-лесно вече да се изкачате. И тук сложете често и работна маса, чуждейска маса, наковалня и съндък от края. Ето тук, например, сложете под стълбите. И тук се обградете. И ето, тук така, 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 тук така. И ето за сега всичко е готово. Работната маса да я поставим, пещта, чародейската маса, наковалнята, съндъкът от края и тук само съндъци от края слагате. Опа, не пред вратата. Тук и тук. И това беше всичко от нас. Довиждане!